JP Morgan го е казал много отдавна. Златото е пари, а всичко останало е кредит. Тогава въпросът е, защо всеки се бори за този кредит с лихва. Да вземе кредит, да го плаща с лихва. Без че дали ще говорим жилищен кредит или кредит от всяко естество. Докато JP Morgan и централните банки, това, което правят, обръщат този кредит с тези лихви, за които хората работят цял живот. И обръщат в злато. И повече злато. И повече злато. И повече злато. И повече злато. И всеки път, когато има несигурност на пазара и хората започват да се паникьосват, че всъщност долара, лирата, еврото и която и да е валута по света, фиатна валута, всъщност се обесценява. Централните банки обесценяват. И като обесценяват, покупателната способност на хората намалява. И колкото повече обесценяват валута, толкова повече тяхната покупателна способност намалява. И всеки път, когато се насочат към злато и сребро, какво правят централните банки? Натискат цените на златото и на среброто надолу, продавайки повече активи, които са хартиени активи, не са реално злато и сребро. Това, което ще откриете тук през последните няколко дни, Binance, което е криптоекченж, добави златото и среброто вътре в портфолиото си, така че хората да могат да търгуват. Ма кой е на входа и на изхода на този екченж? Кой обръща всеки един модел на крипто в USDT? И когато човек е наясно с тези неща, започва да смята, добре, ако всичко е кредит и аз не работя за пари, а работя за кредит, какво правя? Кой го издава този кредит? Обезпечен ли е този кредит?